Здравейте, любители на статистиката, които правилно сте преброили, че в предното видео съм казала също така повече от 7 пъти в рамките на по-малко от 2 минути. Също така аз отново съм Соня и днес ще ви разкажа колко е важен за мен съня и защо съм избрала точно тази възглавница да е първото видео ревю. Защо? Оказа се всъщност, че главоболието е най-добрият ми приятел. Много исках да разредя честите си срещи с него, поради тази причина започвах да се интересувам повече от съня. Обещавам да синтезирам информацията, която имам в следващите полезни минути. Първото нещо, което научих е, че за да сме здрави и за да не ни боли глава, трябва да спим по 8 пълноценни часа на денонощие. Интересът по темата неминуемо доведе до смяната на възглавницата. Зная, че обещах ревютата да бъдат полезни и обективни. И се надявам и това да е така. Но ако това видео ви се стори мъничко пристрастно, то трябва да знаете, че защото признавам си, аз съм изключителен фен на темпур. А какво всъщност представлява материала темпур? Това е специфична мемори пяна, която е създадена по патент на НАСА, за да облегчава максимално напрежението в гръбнака на космонавтите при излитане. Това е уникалното на материала. Той следва естествените извивки на нашето тяло, като в същото време плътността на меморито дава максимална опора там, където е нужна. Когато избирате възглавница, трябва да се съобразите с 3 основни фактора. Първо, това е естествената извивка на вашия врат. Второ, широчината на раменете и не на последно място, начина по който спите, дали по корем, дали настрани или пък по гръб. Както виждате, тази възглавница е с малко по-нестандартна форма. Това е така наречения модел симфони на темпур, който е направен за хора като мен, които спят в по-голямата си част от времето на една страна, но от време на време спят и по гръб. Разбира се, марката произвежда възглавници в класическата им форма, както и в ергономичната такава. Темпур е една от малкото марки, които произвеждат възглавници в размер. Тази конкретно, за да удовлетвори максимално моите нужди за сън, е в размер М. Възглавницата може да ви се стори малко по-тежка от тези, с които сте свикнали, но това е заради плътността на мемори пяната. Имате допълнителен кълъв, който се сваля и лесно може да перете и почиствате. Важно е да знаете, че темпур, като всяка една мемори пяна, няма как да мокрите и няма как да перете в автоматична пералня. Затова трябва да предпазвате с протектор. Между другото, независимо на каква възглавница спите, добре е да ползвате протектор, защото след около година и половина-2 използване, възглавницата ви ще тежи с около килограм и половина повече от момента, в който сте я купили в магазина. Оставям на вашето въображение да си помислите откъде точно идва тази екстра маса, на която спите всяка вечер. Моделът Symphony, който ви показвам, струва 260 лева и идва с 3 години гаранция. И накрая вместо финал, моля ви, избирайте възглавницата си от специализиран магазин, където професионалисти ще ви помогнат в избора и ще може да пробвате продукта, на който ще спите за бъдеще. Ако това видео ви се сторило несправедливо кратко, може да попивате повече от моята мъдрост на hightechride.com или пък да се абонирате за YouTube канала ми.